Здравейте, драги зрители! Спускам се от Свети Георги към Сливен. Тук е тъмничко, ще се промени картината на камерата. Опа! Яко! Yeah! Ако ще се спуска обаче тук. Let's go! Ток. Добре, зърчето отрязвам. Голям удар беше това. Пу!
Най-после слънчо. Здрасти. Има ли друго това? Не, не, няма. Тук укрепили пътечката. Не си хвърляйте бухуците, бе. Здрасти. Здрасти.